вашия нов урок в 3D симулатора на Second Life. Знам, че тези уроци представляват изключителен интерес за вас и съм се постарала този път упражнението да бъде за вас още по-интересно. По един странен начин ще ви разделя на групи. Построявам тук пред вас няколко различни фигури. И всеки от вас ще има за задача да си избере една фигурка и да застане при нея. Така ще разберем отборите, които ще оформим. Предполагам, че този начин ще бъде любопитен за вас и така всеки един ще разбере с кой от присъстващите ще бъде в екип. Имате време да направите своя избор. Така, оказва се, че в случая вече имаме няколко сформирани отбора. Готови ли сте с вашия избор? Да, чудесно. Сега вече слагаме началото на нашия урок, който урок ще бъде посветен на умението да говорим или да общуваме езиково пълноценно. Не на какъв да е език, а народния си език. Затова ви предлагам всеки един да запомни каква е неговата задача. Преди време ви бях поставила една интересна задача. Всички да мислите за една и съща тема, вода, и да се опитате да съградите различни текстове, обслужващи различни комуникативни сфери. В случая разполагам с вашите текстове. Едни от тях са от разговорния стил, други са от научно-учебния стил, трети от официално-деловия. Затова казвам следното. Хората, които са при кръгчето, ще бъдат първия екип и ще ни представят разговорния стил и неговите особености. Хората, които са при купчето, там където се настанил Митко удобно върху купчето, са представителите на вторият екип, който екип ще представи научно-учебния стил. Третите, които са при пирамидата, ще представят официално деловия стил. Ами според мен време е вече вие да говорите. Първият отбор, какво предлагате, за да представите вашия разговорен стил и неговите особености? Ние сме първи екип и ще ви представим разговорен стил. Докъде е най-удобното място да представим? Нека идем в кабинето. Така, значи, отбор едно предлага да отидем в близкото кафене, което означава, че всички знаете кафенето къде се намира, така че нека да отидем там. Много интересно, когато става дума за кафене, всички бързат много. Устремени сме да влезем в кафенето и да чуем какво ще ни предложат като вариант представителите на първия екип. Така, тук бихте могли да намерите удобни места, така че заповядайте, настанявайте се, всеки един би могъл да си избере място, от което място би могъл да вижда всички останали и разбира се да слуша. И сега, понеже разполагам с вашите текстове, естествено избрах най-добрите. Прочитам ви два текста и след това ще задавам въпроси, на които се надявам да получа адекватни отговори. Прочитам ви първия текст. Със заглавие влияние на водата върху хората. Знаете ли, че водата е основна част от човешкия организъм и значението й за него е огромна?
За да се намира в добро физическо състояние и ефективност, всеки индивид се нуждае от около 2 литра вода на ден. А вие знаете ли, че при висока температура или висока физическа дейност 2 литра вода могат да се окажат и недостатъчни за поддържане на нормална физическа активност за повече от няколко дни или седмици. Това, което прочетох, е първият текст от разговорния стил. Имам още един. И по всяка вероятност, този текст, който сега ще ви прочета, може би ще ви разсмее така, както мен в момента. Боже, колко е трудно да запазя самообладание. Но все пак, слушайте. Здрасти, бе, геймър! О, Галфон, какво става? Ще има събрание на комшиите за водата. Много е кофти, смрад, тиня. Някой фанал даже жаби. Гати фала. Ми те от ВИК-то са се уляли, бе. Удариха го през прашото. Дигат цените, нищо не правят, за да оправят хавата. Народа съвсем се изтрещи. Абе, голем сир, стой тука. Ще видим пенсиите как ще изтерясат. Ще ли да пишат до господари на ефира? Виждам, че и вие, както и аз, не можете да се съберете от смях. Обаче, така или иначе, ние сме в една интересна форма на упражнение. Поради тази причина, запазете самообладание, бихме могли наистина да ръкопляскаме на тези хора, които предоставиха тези текстове. Те наистина са много, много удачни. Обаче, да започнем с въпросите. Двата текста, които прочетох, се различават. В първия текст за каква реч става дума? Какво е общуването? Кой би могъл да каже? Добре, слушам, Бориславе. В първия текст се спазва книжовните норми. Така, в първия текст имаме официално общуване с спазване на книжовните норми. Не е казано, че щом говорим за битова сфера, задължително трябва да има какво диалекти и жаргони. А в другия текст, който толкова много ви забавлява, може би се нуждае от много по-сериозно обсъждане. Какво е там общуването? Между кого? Какъв вид е общуването? Чудесно, браво, Теодоре, говорим за неофициално общуване. Какво предполага това? Включва диалект и жаргон. Диалект и жаргон. Добре, сега обаче аз ви питам. Какво означава думата некой? Вместо някой. Диалект ли е или жаргон? Диалект. Добре, диалектна особеност е. А сега един по-интересен въпрос. Ш, става, има. Вместо ще, става и има. Какви думи са? Диалектни или жаргонни? Диалектни. Добре, диалектни, обаче кой от вас се досеща за това какво се случва с изговора? Ако чуете уд, главата, какви са тези думи? Фразеологизмите са нещо друго. Има наистина фразеологизъм и той е кое от посочените думи в текста? Удариха го през просото. Удариха го през просото. Значи да припомним, фразеологизмите са устойчиви словосъчетания с единно цялостно значение. И като ви кажа, че не мога да се побера в кожата си от яд, това означава, че човек е много ядосан. Или ако кажа, че вие през пръсти сте си свършили работата, това означава, че сте били небрежни.
Добре, остава сега да ми посочите жаргона. Кои думи в текста са жаргони? Геймър, галфон, легални, кофти. Добре, геймър, галфон. Петите. Така. А сега обаче веднага ви питам. В текста има дума пенсии. Тази дума пенсии, ако я повторим 2 пъти, бихме ли могли да открием разлика в значението на двете думи? Ако в едно заглавие на вестник прочетете "Пенсиите скачат", какво очаквате да видите на страниците на вестника? Как ще увеличават парите за пенсии? Точно, браво, чудесно, Мите, много хубаво се досети. Как се увеличават възнагражденията за хората на пенсионна възраст? Само, че ако аз прочета там, че 2 пенсионери са скочили от 12-ти етаж и са сложили край на живота си, в случая какво има? Усещате ли манипулация на общественото мнение? Значи думата пенсии е в нейната жаргонна употреба. И сега, както се радвате толкова много, имам един въпрос с повишена трудност. Как се наричат думи, еднакви по звуков състав, но различни по значение? Пенсии. Абсолютно еднакви думи по звуков състав. Обаче, homоними, чудесно. Имам усещането, че тази среда ви кара наистина да се изявявате много повече и да доказвате, че забавлявайки се, можете и да учите. Поздравления за първия отбор, справихте се много успешно. А вторият отбор имаха за задача да ни предоставят информация за особеностите на научно-учебния стил. Къде предлагате да продължим? Аз предлагам да отидем в класната стая и да продължим урока. Добре, хайде да видим сега. Знаете ли къде е нашето училище и нашата класна стая? Хайде бързо, тръгваме. И разбира се, някои от нас могат даже и да полетят. Особено госпожата, която трябва да бъде много на време на училище. Човек може да има поглед върху своите ученици от високо. Така би могъл да види всички тези, които са решили да не влязат в час. Защото винаги всичко трябва да бъде в контрола на учителя. Обаче, докато толкова много се обяснявам, се оказва, че има вероятност самата аз, вашата учителка, да закъснее за час. Така че време е и аз да побързам, за да проверя дали всички мои ученици са вече в класната стая. Естествено, ви приветствам и съм радостна, че всички вие сте вече в класната стая. Това е добър знак, че сме се събрали отново заедно. Естествено, бихме могли да се поздравим и да си кажем, хайде, слагаме начало. Въпреки, че като ви гледам, ми става смешно колко сериозни сте, а тук всъщност знам, че сте големи веселячи и поради тази причина ви поздравявам наистина, ръкопляскайки ви и казвам: вече запазете спокойствие, защото започваме с следващия вариант. Десито също се появи. Извинена е за закъснението. Настани се и тя и сега слушайте следващия текст. И разбира се, след това задавам въпроси. Научно-учебен текст. Водата е химично съединение, което при стайна температура
представлява прозрачна течност, без мирис и цвят. Покрива около 71% от повърхността на планетата Земя и е съсредоточена главно в океаните и другите големи водни басейни. 97% е солена морска вода, 2,4% се съдържа в ледниците, а 0,6% лед. Сега, достатъчно с този текст, започваме с анализа. Първото нещо, което ви питам, смятате ли, че един такъв текст трябва да бъде предварително обмислен и подготвен?